Продължаваме с историята и борбата на една майка на дете с увреждания. Милена Боева има син, който страда от детска церебрална парализа и микроцефалия. За последните 12 години той има 6 операции. Грижите за него провокират Милена да създаде център и за други деца с подобни потребности. До момента има осигурена сграда, но са нужни средства за ремонт. Подробностите за проекта сега ще научим от Милена Боева и доктор Божидар Златев, невролог и член на Сдружение за децата. Добре дошли! Добре заварили. Първо към Милена се обръщам, понеже има много подобни центрове или поне центрове с статут на болнични заведения или почасова грижа или рехабилитационни за деца с увреждания. С какво този център ще бъде по-специален или по-различен от сградите, които съществуват до момента? Значи до момента има обособени, се обособяват или като медицински център за рехабилитация, или като социален център. Идеята на нашето сдружение е да направи един комплекс, който да включва и медицински център за рехабилитация, и социален център, да има един кът, в който децата ще могат да си празнуват рождените дни, в който родителите ще могат да оставят децата си почасово, така както в другите детски кътове за другите дечица. Ще има спортни площадки, ще има едно опитно поле, в което децата ще могат да съдат различни неща. Общо взето идеята е всичко, на което, на всички процедури, по които ходим, да бъдат съсредоточени на едно място. Даже самия комплекс има на половин километър от нас и конна база. Страхотно е това. Да. Къде? Вие вече сте намерили място. Точно ще я да кажа, че това изисква много голямо пространство, така както го описвате. Ами да, сградата се намира в парк Орлите в Божурище. Тя е горе-долу към 2000 квадрата. И към нея има прилежащ терен около 10 декара. Виждаме в момента как би трябвало да изглежда, след изграждането. Само, че за това трябват много средства, нали така? Ами за целият комплекс вече направена една генерална сметка, която е 1 милион и половина и 500 хиляди лева. Имаме 2 години, в които трябва да намерим финансиране. Самото финансиране сме го проговорили с общината, че ще бъде поетапно и искаме да започнем първо с медицинския център. Имате ли кадри, специалисти? Да, намерили сме. В самото сдружение участват 4 лекари. Доктор Златев? Доктор Златев, да, един от тях. Да, само уточнението, не съм невролог, защото да не заблуждаваме аудиторията. Аз съм работил в детско неврологично отделение дълги години. Може би така... Само това искам да уточня, защото да не подаваме погрешна информация. Кажете ми вие защо се присъединявате към сдружението и към този проект? Ами защото работата с тези деца и родителите с техните проблеми, просто няма начин в един момент да не застанеш зад тази кауза. И подкрепям изцяло семейството на Милена. С какво са важни допълнителните грижи, тези рехабилитации, плуване, конна езда за децата с увреждания? Ами постоянно сега напоследък това е актуална тема. Излиза информация, че когато се полагат грижи за тези дечица, те тръгват напред. В един момент могат да проявят повечето от своите възможности и да се реализират най-важно. Защото иначе, както и Милена ще обясни, те остават извън живот един вид. Тя може да каже за този аспект на нещата няколко дни. Сега ще я попитам, да искам само вашето мнение като доктор. Мислите ли, че създаването и функционирането на подобен център може реално да помогне на деца с увреждания да се реализират и адаптират след това в обществото? Ами, разбира се, това се върши по света. Ако тук това се направи, както по някакво стечение на обстоятелствата, ние без да имаме някаква подкрепа, кой знае каква, го постигнахме. Смисъл такъв, това е нещо невероятно. Сградата се намира на място, парк, чист въздух. Ма кой ви даде тази сграда? Как стигнахте? Ами аз се разхождах съвсем случайно. И си я намерихте. В Божурище, просто в самия парк, тя така в дъното на парка, я видях сградата и се влюбих в самото място. Значи мястото е уникално. И просто на момента си представих какво може да се случи там. И съвсем така случайно видяхме една жена, която работи в читалището, която в последствие се оказа общински съветник в общината.
Жената ми предложи да си напише едно неофициално инвестиционно намерение, да запознае с кмета на общината и ако той прави интерес, ще ни покани на среща и така се случи. Вие бяхте ли сред протестиращите майки? Ами, моя протест изразява в това, аз ги подкрепям и не смятам, че трябва да се дават на майки, на бащи. Това са всички ние сме родители на такива деца с проблеми. Въпросът е, че от сега закона за личната помощ, който беше приет, всички ще имат облага. Mm-hmm. От това, което правите, вие също стига да се реализира, да, дай Боже, да. Също всички ще имат облага. Ами, той е за всички нас. Това, което искам да направя за всички нас. Да се даде шанс на децата, когато станат на 18 години, да не бъдат забравени от държавата, защото ние като родители няма да сме вечни. И аз просто искам да помогна на тези деца, които имат потенциал да намерят своето място в живота си, да бъдат полезни на себе си и на обществото. Това е. Как точно си представяте да функционира центъра? Ами, центъра ще функционира специално социалния център. Искаме да ще кандидатстваме за субсидия от държавата, за да може да бъдат облекчени родителите от финансова гледна точка. Това е много важен въпрос. Много важен въпрос, да. Услугите в него колко ще струват и кой ще ги поема? Значи социалният център, това казвам, той ще бъде с делегирана от държавата субсидия и там ще е безплатно, с направление от социално подпомагане. Медицинският център ще работи с здравната каса и по ценоразпис. Към него ще има изграден и плувен басейн, в смисъл той няма да е за плуване, а ще е за водна рехабилитация и подводна гимнастика. Понеже говорихме за смисъла от тези грижи, от всичките рехабилитации, занимания. Вашето дете, казахме вече за последните 12 години, имал 6 операции. Mm-hmm. И доколкото съм запозната, вие не сте спряла да се занимавате с него, да го водите на различни процедури, специалисти. Разкажете ни малко за резултатите от вашата битка, mm-hmm, и вашите усилия. Ами, Явор е близнак, роден недоносен. При самото раждане разбрахме, че има кръвоизлив в мозъка и така се започна нашата битка с живота. До момента има 6 операции, той е с клапичка в главата, има 2 операции на крачетата и 2 на очичките. Слава Богу, Господ може би е с нас или някаква друга сила, не знам, но то самия напредък, освен че и от нашето желание и борба като родители и на хората специалисти, които се занимават с него, той идва и от самия него. Така че той към момента може да научи се да пише, да чете, в момента се учиме да смятаме и всъщност това е... Аз най-много за това се боря. Когато дойде момента, в който аз вече съм в залеза на живота си, знам, че това дете няма да разчита единствено и само на държавата. Това са молитвите на повечето родители във вашата ситуация, да, доколкото аз съм запозната. Доктор Златев, това сериозни постижения ли са или е нещо напълно нормално? Аз не знам. Дете с детска церебрална парализа, да може да... Го правят? Значи, нещата са така сложени. Всеки случай е строго индивидуален. И се постига различен успех и напредък. Това не е една машина да я поправиш и тя да стане. Защото уврежданията са специфични при всяко дете. Насоката каква е? И защо ще има медицински център? Малко да темата. Ами повечето, не повечето, децата с ДЦП, детска церебрална парализа, някои от тях са и епилептици, получават гърчове и така нататък. Ние искаме тези деца, като дойдат в този комплекс, да бъдат обслужени всеобхватно. Отделно да развиват уменията си. Арт-терапия и всичко останало. Тоест в един момент те да могат да се реализират. За сетен път го повтаряме. Когато говорим за реализация, за какъв тип реализация става дума? Ами били сме в центрове и за по-големи от 18 години. Да. И видяхме, че хора с такива проблеми могат да се реализират. Те някои готват, има кафе, което, кафене, което обслужват и така. Още повече и вие сте чували, предполагам, че има заведения в по-назапад, винаги от нас. Да, ние където... по-назапад го даваме, за пример, за много неща, но тук на повечето места няма условия да се найме човек. Това е пътя. Това трябва да се възпитава от 7 годишна възраст. Да, и другия аспект е, че този комплекс ще бъде отворен и за здравите деца,
което за мен е много важно, аз винаги акцентирам на това, за да се постигне именно тази поносимост. Да. Това е невероятно. Нали, всички отбелязваме тази агресия, която съществува. Не знам от кое се поражда. Но, много са факторите, вероятно. Но, изключително, да. Но тези здрави деца, когато видят по-слабото от тях за момент, казвам, защото не се знае, няма начин да не станат по-добри. Това е. Колко деца ще може да побере този център и всъщност всички ли, които пожелаят, ще имат възможност да го посещават? Да, абсолютно, да. Единствено, щом и здрави пък ще могат, това трябва да е много голям. Да, значи това е всъщност идеята. Самата интеграция ще се случва по желание. Той ще бъде отворен за всички деца. Нали? А не интеграцията се случва по задължение, както в училищата. Така че в този детски кът, спортните площадки, арт-ателиетата, може да ги посещават и абсолютно всички останали деца. И това де-факто ще идва и от тяхно желание, и от страна на родителите. Аз така малко се паля, но да го кажа. Да. Значи, просто проектът е уникален за България. Правят го на други места. Въпросът е, че и тази даденост, това са 2000 квадратни метра разгърната площ, сградата. Да. Верно, трудно ще за поддръжка, но заработили, аз мисля, че нещата се случат. И 10 декара е земята. Тоест там наистина, както и Милена има тази идея, могат да се развиват децата, да отглеждат. Ти продължи, че ги... Да, всъщност за това опитно поле, когато станат над 18 години, тогава те могат да съдат някакви, примерно казвам, примерно билки. Тия билки след това могат да се предлагат в търговската мрежа или в ресторанти. Много ми звучи идеалистично, малко като сюжет от приказките. Да, така звучи, защото го няма тук. Еме, то света без приказки и то не е да е света. Аз не смятам, че съм мечтателка. Хубаво пък човек да мечтае. Значи за мен е важното, когато мечтаеш за нещо, нали, да тръгнеш по този път. Не само да седиш, нали, да си мислиш какво ще стане и какво няма да стане. 1,5 милиона за 2 години, доколко ви се струва реалистично да бъдат събрани, получавате ли необходимата подкрепа от институции, от дарители? Много силно се надяваме държавата, в частност общината и други институции, наистина да станат зад нас и да се направи веднъж завинаги един такъв комплекс, а не да се правят центрове на парче. Нали? Защото всъщност идеята е всичките процедури, на които се ходи, да бъдат съсредоточени на едно място. И родителът вече да има избор дали иска да работи или не иска да работи. Но това да идва от него, а не да бъде задължен. Да. Ами ние затова сме тук и сме ви благодарни. Защото просто призоваваме отделните граждани, институции да има го, нашите телефони ги има на сайта на сдружението. Мислят като го има по света, значи то не е невъзможно. Ами, това е. Сумата е невероятна. Звучи невероятно, нали? Сумата е невероятна, да обърна внимание само на нашите зрители, че сме публикували сметката, на която могат да допринесат за каузата. Можете да намерите сметката, ако не успеете да си я запишете сега, и на нашата Facebook страница. Продължаваме ли? Да. Продължаваме. Ами само като се замисли човек, София може би вече 2 милиона и нещо. Това е един лев. Ако всеки остави. По един лев. Да или рестото, което оставяш в... Като отидете на добър ресторант, оставяте бакшиш поне 3-4-5 лева. Нали? Всичко опира до желание. Абсолютно всичко опира до желание. Когато човек е мотивиран, няма невъзможни неща. И в крайна сметка идеята е толкова голяма и толкова хора ще бъдат по някакъв начин облагодетелствани. Думата може би не е правилната, но просто това е според мен урисано да се случи. Да покажем, че... Неизбежно е да стане рано или късно. Ами аз смятам, че точно това е интересното на този комплекс, че освен самата рехабилитация и терапия, които ще получават децата, те ще бъдат емоционално заредени. Защото не може, ето 12 години аз най-много страдам за това, че Явор не е имал нормално детство. Той винаги е бил по някакви процедури, по операции и така нататък. И когато отида на някакво, ето сега бяхме на коледно тържество, той просто даже не знае как да си изрази радостта.
Защото това е емоция, която всъщност на него му допринася изключително положително. Да. То не е само за физическото развитие, и за психическото. Те са изключително, двете са изключително важни и са абсолютно за ръка за ръка. Тези дечица понякога живеят с чувство за вина, което е страшно. Защото те са обгрижвани, те разбират, че натоварват близките, родителите си, роднините си, което е жестоко. За едно човече, което те първо ще се развива. Тръгнеш и с така е, не е добре. И просто това трябва да се снеме. Да изплува радостта и спокойствието на тези деца. Това е целта. И в друг аспект и на самите родители, които като остават там децата, знаят, че ще бъдат обгрижвани и те ще имат време един за друг. Да се погледнат, да си кажат, а не да се постоянно натоварени. И да се развалят семейства дори. А друга част от, другата част от обществото, така я наричам, защото считам, че все още сме разделени, започна ли сега покрай протестите малко да си поотваря очите и сетивата, да бъдат хората по-приемствени към тези по-различни деца? Ами да, смятам, че да. И то не е, може би, само с протестите. А някакси тези деца вече излязаха навън. Те не са по домовете. Ние не се крием. Общо взето Явор ходи навсякъде с нас. И другото, което аз не смятам, че тези деца са различни, те са като всички останали. Просто имат малко по-различни специфични потребности. Пожелайте, да. Аз съм, може би, малко края на мето Стивен Хокинг, астрофизика. Един пример просто. Нали? Дали тези деца са изначално увредени, ще се развиват или както при него се е получил на по-късен етап. Просто никой не знае. Говорил съм с невролози, които са на много високо ниво. Какво става в човешкия мозък и докъде са възможностите? Просто трябва да се хващаме за всичко и да се опитваме да го развиваме. Това е истината. Каква е вашата мечта, свързана с Явор? Как си го представяте реализиран? Ами, аз не съм амбициозна до там, че да си представям, че Явор ще завърши висше образование. Може пък и да се случи, нямам представа. За мен е важно той да може да се справя сам. Това ми е най-голямата мечта. Да знам, че няма да тежи на никой, че няма да бъде лъган и ще бъде полезен за себе си. Това е. Вашата мечта, свързана с работата ви с тези деца, възможностите, които можете да имате, да помогнете? Да кажем, че ние можем да сме по-добри от всички останали. Пощете и от другите страни, че можем да направим една перфектна организация и да бъдем изцяло в полза на децата, тези дечица, родителите и на здравите и така. Много е важно да покажем отношение един към друг. Да бъдем съпричастни. Перфектна организация, без да се натоварват децата. Много ви благодаря, че споделихте каузата си с нас и ви пожелавам много успех. Уважаеми зрители, отново напомням, сметка, за да подкрепите каузата на тези хора, има на страницата на социална мрежа във Фейсбук. Сега кратко прекъсване за реклами и после продължаваме.